В България се използват единствено ваксини, които са одобрени от Европейската агенция по лекарствата. Страната ни поръча AstraZeneca, тъй като първи започнаха изпитания, заяви в Кюстендил премиерът Бойко Борисов. Остава висок процентът на новозаразените и починалите за денонощия у нас. Масови проверки в страната в молове и заведения. Открити ли са нарушения? Ще си понесе отговорността. Защото постоянно ме задушава и се позволих след като станаха клиентите да се я махнат. Вулканът Етна продължава да изригва. Ще провокира ли в района земни трусове? Добър ден, това са обедните новини по света и у нас. България спазва европейските правила и няма да допусне политически спекулации или геостратегически интереси да попречат на вакцинационната кампания у нас. Това съобщи премиерът Бойко Борисов в Кюстендил, където провери как действа локалният подход при противоепидемичните мерки. Ваксината на AstraZeneca е била поръчана у нас в най-голямо количество, защото първи са започнали изпитанията. Чак след това са излезли Moderna, Pfizer и Johnson & Johnson, обясни премиерът. Той подчерта, че както у нас, така и в другите държави членки могат да се поставят само ваксини, разрешени от Европейската агенция по лекарствата. Затова и към момента в България не се поставят руската и китайската ваксини. Ако сега руската ваксина, която си е дала документите в Европейската агенция по лекарства, бъде одобрена, след това комисията отиде и провери как се произвежда и ние разрешат и нея, ние ще вземем и от нея и ще предоставим, който желая да си я направи. Китайската все още не е подала документи в Европейската агенция по лекарства. България поръчала 4 милиона дози от ваксината на AstraZeneca, но страната ни плаща само за доставени дози. Ваксините не са платени предварително. Дадени са уверения, че до сряда ще минат всички тестове. Разликата в цените по думите на премиера не е малка. Ако едната е няколко единици долара, другата е 10-15 отгоре. И търговската война между фирмите, нали, за разликата в продуктите е като в заведението. Нали, ако едното работи на 4 лева, другото на 15,5, къде ще изпиеш кафето? При еднакви условия. В Кюстендил премиерът провери как се спазват противоепидемичните мерки на локално ниво. Ресторантьори му казаха, че в момента за тях най-важно е хората да работят. От името на всички в бранша Ричард Алибегов увери, че мерките в страната се спазват стриктно и след масираните проверки вчера са били констатирани само единични малки нарушения. Най-важното за нас беше да отворим и още по-важното е да направим така, че да не се стига до повторно и потретно затваряне, защото това вече ще, тъй колегите ще кажат, това ще е вече пагубно за нашия бранш. Прави се всичко възможно компенсациите за бранша да се изплатят възможно най-бързо, стана ясно още по време на обиколката. Масови проверки в молове, търговски обекти и ресторанти в страната. Всичко за мерките и резултатите от инспекциите проследиха нашите репортери в София, Бургас и Благоевград. Първо към Татяна Йорданова, която е пред столичен мол. Добър ден, Татяна! За какво следят инспекторите и има ли струпване на много хора в търговските обекти в почивния ден? Здравей, Румене! Днес е събота, очакваме да има много струпване, но те първа инспекторите преценяват дали това е някакво нарушение. За момента поне от тук не виждаме да има прекалено много хора. А иначе в рамките на един час вече инспекторите проверяват и за този един час е открито едно единствено нарушение и то е за неправилно носене на маска. Маската, както знаете, трябва да покрива и носа, не само устата. А пък преди изобщо да започне проверката на инспектор, тук са охраната е спряла две момичета, които са непълнолетни. Както знаете, те трябва да бъдат с придружител, тъй като те не са били с такъв, не са били допуснати изобщо да влязат в мола. А иначе за какво ще следят инспекторите? Дали има дезинфектанти, влизали са с маски, има ли табели на местата, където трябва да се спазва дистанция, има ли струпване на хора? За всички тези неща инспекторите ще следят. Какви са най-честите нарушения до този момент, чуйте сега.
До момента най-често това е неносене на маска или неправилно носене на маска, било то от посетители в съответния търговски обект или от служители на търговски обект. Това е едно явление, което затихва, но все пак съществува все още. Положителната тенденция, която инспекторите отчитат, е, че намаленията определено нарушават. Ето, например, от 743 проверки вчера са открити само 4 нарушения. Татяна Йорданова, благодаря ти. Масирани нощни проверки и в Бургаско след въвеждането на по-строгите противоепидемични мерки. Сред новите ограничения са заведенията да затварят най-късно в 22 часа. Има ли нарушения? Ще разберем сега от Давид Сокнаров. Здравей! Здравейте! В първата нощ на проверки бяха инспектирани множество заведения, както в Бургас, така и в по-малките населени места в областта. В крайна сметка инспекторите от регионалната здравна инспекция и полицията констатираха, че драстични нарушения на противоепидемичните мерки на този етап няма. Всички проверени заведения след 22 часа бяха без клиенти. В едно от тях обаче все пак беше санкциониран управителят, но за неносене на маска вижте още. Екипи на полицията съвместно с инспектори от РЗИ провериха дали има работещи заведения след позволения час. Инспекцията започна от хотелски комплекс край Поморие, за който няколко пъти са подавани сигнали за нарушения. Тази вечер след 22 часа ресторантът е затворен. При пристигането пред друго заведение се забелязваше струпване на хора пред него, но вътре ресторантът беше празен. Органите на реда следят и дали в заведенията има жива музика, което е строго забранено. Точно в 10 часа тръгнаха клиентите, да? Окей. Спазват се всички мерки. Е, както трябва. Имате ли жива музика? Жива музика прекратихме, нали? Така са разпоредбите. Санкция беше съставена в един от бургаските ресторанти, но персонално за управителят му, който посрещна проверяващите с празен ресторант, но без маска. Спрямо заповедта на министъра на здравеопазването и заповед на кмета на община Бургас ще бъде съставена за това, че нямате маска. Ще се понеса отговорността. Защото постоянно ме задушава и се позволи след като станаха клиентите да си я махнат. След инспекция в множество други заведения в областта други нарушения не бяха констатирани. Следиме за спазване на работното време до, както знаете, 22 часа. А при останалото време, в работно време, следим за спазване на дистанция, за спазване на противоепидемичните мерки. Няма заведение, което да е в нарушение на заповедта. Проверките ще продължат всяка вечер до 26 март. И към ситуацията с разпространението на заразата. Новите случаи на коронавирус у нас са 3159. Това прави 18,4% положителни проби при 17161 теста. Най-много са новите случаи в София, Бургас и Пловдив. Най-малко са в Търговище и Разград. Над 6800 пациенти са настанени в болници, като 506 от тях са в интензивни отделения. Починалите са 102. През последното денонощие са вакцинирани 12214 души. Така общият им брой става 336660. От една година насам заради пандемията българите пазаруват по-малко. Това каза в студиото на деня започва с Георги Любанов, председателят на Държавната комисия по стоковите борси и тържища Владимир Иванов. Пандемията е довела и до поскъпване на някои от храните. Цената на ориза се увеличила с около 15% заради логистични проблеми вследствие на COVID-19 и ограничителните мерки. Лошото време и лошата реколта са причина и за поскъпването на олиото. Цената на хляба е с 10-12 стотинки повече спрямо миналата година. В същото време цените на някои храни се запазват, а други дори намаляват. Зеленчуците са драстично по-евтини спрямо миналата година. Въпреки пандемията, лимонът бележи най-ниската цена от 2015 година насам. Фасулът също е по-евтинял, а в цената на яйцата и месото няма промяна. Ако погледнем през последните 5 години, имаме едно драстично нарастване на доходите спрямо нарастването на цените. Тоест,
погледнем пак през тези последните 5 години, имаме така много драстично нарастване на доходите спрямо нарастването на цените. Тоест в пазара на храни имаме една динамика средно около 10% и същото време имаме доходите доста повече. На практика наблюдаваме много повишаване на благосостоянието по отношение на храните. А в Благоевград, където заболеваемостта е една от високите в страната, днес е пазарен ден. Какви са мерките в Благоевград? Има ли опасност от съступване на много хора на едно място, макар и днес така да е все още по обяд? Включваме Йорданка Бакалска. Здравей! Здравейте! В Благоевград днес е пазарен ден, затова сме и тук на кооперативния пазар в града, който работи, но при строги мерки за безопасност. Осигурено е еднопосочно движение за хората, като за целта има един вход и един изход. И клиентите, и търговците задължително трябва да носят маски и други предпазни средства. Разстоянието между масите с плодове и зеленчуци е около 1,5 метра. Задължение също така е на търговците да дезинфекцират и местата, на които продават продукцията си. Спазват ли се обаче мерките? Това проверихме малко по-рано днес. Вижте. Иванка Христова продава стоката си на пазара в Благоевград вече 10 години. Казва, че изпълнява противоепидемичните мерки, за да предпази както себе си, така и клиентите. Спазват се, разбира се. Иначе няма как да идват хората. Ако не се спазват, те няма да дойдат. Търговци твърдят, че спазват изискванията, защото се страхуват, че ако проверяващите установят нередности, пазарът може да се затвори. Това са добри мерки и човек трябва да ги спазва. За да може да си работи бизнеса, да могат хората да си изкарват насъщния. Не виждам никакви нарушения от колегите, а и от купувачите. От Общинско дружество Пазари обаче казаха, че нарушители все пак има. Най-често това са клиенти, които носят маската си неправилно или изобщо нямат такава. Почват да спорят и така нататък. За съжаление, ние нямаме никакви възможности нито да ги накараме на сила, нито някакви глоби да им се налагат. В пазарните дни охранители следят да не се нарушава еднопосочното движение на хората на открития пазар в Благоевград. За да се предотвратят струпвания, а и да се осигури необходимата дистанция между масите, броят им е намален с 50%. Нашият екип също установи, че тук на място в кооперативния пазар в Благоевград съществени нарушения няма. Екипът ни не видя нито клиенти, нито търговци, които да не спазват противоепидемичните мерки и да не носят предпазни средства. Йорданка Бакалска от кооперативния пазар в Благоевград, благодаря ти. И към другото деня, следователите избират нов член на Висшия съдебен съвет на Общо събрание. Той ще довърши мандата на Евгений Диков, който почина след осложнение от COVID. Общото събрание на следователите е най-голямото онлайн събитие в съдебната система. Над 300 души участват дистанционно в събранието. Иво Никодимов е в Националното следствие. Добър ден! Добър ден! В началото към Общото събрание на следователите обръщение направи главния прокурор Иван Гешев. Той припомни, че самият той 11 години е бил следовател и че в концепцията му е записано, че трябва да се възстановим авторитета и значението на следователската професия. В България, според Гешев, необходимо е вече да има законодателни промени, с които следователите да бъдат натоварени повече, като се разшири кръга от престъпления, които те да разследват. Сигурен съм, че следствието може да допринесе много за всичко, касаещо борбата с престъпността и това, което очакват българските граждани. И се надявам, че със съвместни усилия, с усилията на прокурорската колегия, с вашите усилия и с целите, които посочих, които са пред мен, след няколко години, дай Боже, отварям скоба и с усилията на Народното събрание, което да разшири правомощията на следователите, тяхната материално-правна компетентност. Надявам след няколко години следствените органи да изглеждат по различен начин, по начин, по който изглеждаха в едни времена, когато аз бях по-млад и бях част от следствието.
Стефан Петров е единственият кандидат за член на Висшия съдебен съвет от квотата на следователите. До края на мандата на този Висш съдебен съвет остава година и половина. Стефан Петров акцентира също върху необходимостта следователите да бъдат по-натварени. Той каза, че в съдебната система следователите са единствените, които търсят работа, защото в момента по закон те разследват много малък кръг от престъпления и според Петров всъщност така потенциала на следствието у нас не се използва правилно. Изборът на член на Висшия съдебен съвет от квотата на следователите ще бъде следващата събота, когато те ще могат близо 400 от общо 424 следователи са заявили, че ще гласуват електронно дистанционно и около 20 и няколко тук в сградата на националното следствие с хартиени бюлетини. Благодаря ти, Иво Никодимов. Разбит е канал за разпространение на наркотици. При специализирана акция съобщиха на нарочен брифинг от полицията и прокуратурата във Велико Търново. Четирима мъже са задържани и срещу тях са повдигнати обвинения за държане и разпространение на марихуана. Групата е действала на територията на цялата страна. Участниците в нея са заловени след сделка във Велико Търново, където е открито и депо, където марихуаната се е съхранявала. Задържани са 23 кг марихуана на стойност 126 000 лева. Сърбия отново е в частична карантина за почивните дни. Здравните власти разрешиха да останат отворени единствено магазините за хранителни стоки, аптеките и бензиностанциите. Медицинският състав от кризисния щаб на Сърбия настоява частичната карантина да продължи поне две седмици. Затягане на мерките и в Италия. От понеделник в по-голямата част от страната ще затворят магазини, ресторанти и училища. Сред засегнатите градове са Рим и Милано. Хората там ще могат да излизат навън само за работа или по здравословни причини. За Великден от 3 до 5 април страната ще бъде под пълна карантина. През изминалите 6 седмици новите случаи на COVID-19 се увеличиха и вече надвишават по 25 000 на ден. Артисти и хора от сектора на културата продължават да окупират театри във Франция. Тяхното искане е за подновяване на театралните представления. Под окупация са вече театрите в 9 френски града. Шоуто трябва да продължи, е изписано на плакатите на протестиращите. Вълната от окупиране на театрите започна преди 9 дни от Париж, от театър Одеон. Артисти, студенти и хора от сектора на културата влязоха в сградата и отказаха да я напуснат, докато правителството не махне забраната за затварянето на театрите. Започнахме с учтиви петиции, след това с мирни протести. Окупирахме за кратко театъра, но това се оказа, че не е достатъчно, за да бъдем чути. Затова решихме да останем по-дълго. Последните театрални представления във Франция бяха през октомври. Планирано беше да бъдат отворени през януари, но тогава беше регистриран висок скок на заболелите от COVID-19. Независимо, че мерките бяха разхлабени за много сектори, театрите остават затворени. Затворени са също кината, галериите и други културни пространства. Очакваме подкрепа, очакваме средства, с които да можем да оцелеем и да продължим да работим. За сега преговорите между протестиращите и правителството не дават резултат. В четвъртък правителството обеща допълнителна финансова помощ от 30 милиона евро. Предложението обаче се оказа неприемливо. Окупирането на театрите продължава. Протестиращите настояват и за конкретна дата, на която театрите във Франция ще отворят. 12 000 дървета готови за засаждане днес ще бъдат подарени на жителите на Пловдив. Заедно с виданките ще бъдат давани съвети и за тяхното отглеждане. Целта на организаторите на кампанията е да достигнат до цифрата от 3 милиона нови засадени дървета в страната. Има ли интерес към инициативата в Пловдив? Сега ще ни каже Галена Паскова. Здравей! Здравейте от един от парковете в жилищен район Тракия, където се провежда тази инициатива. Да, интерес има. Можем да кажем, че от откриването в 10:30 сутринта тук опашката в един момент достигна може би до половин километър. Хората обаче чакаха търпеливо повече от час, за да дойде реда и да си изберат. Избора наистина е доста разнообразен. На овощни дървета, иглолистни, широколистни растения, като междувременно хората получават информация къде законово
отново могат да засадят това, което получават. Всъщност, очаквано наистина има интерес. Такива подобни събития от инициативата Гората БГ са се провели и предстои да се провеждат в други български градове. 12 000, както Румена и ти спомена, са фиданките, които днес се подаряват и в този момент продължават да прииждат хора, но повече за интереса към инициативата, нека да чуем от самия инициатор, пък Никола Рахнев. Напълно очакване. Ние вече минахме в Ямбол и Сливен, освен това сме правили подобни събития и през минали години, така че наистина България е пълна с изключително много добри хора, които искат да правят смислени неща. И аз съм дълбоко благодарен, че можем да им дадем тази възможност. Целта мисля, че е достатъчно благородна. Искаме повече плодни дръвчета в нашия край. Вие какво си избрахте? Не плодни, защото вече имам плодни. Искам медоносни, които да са близо до района, в който живеем. Праскова, череша, кайсия, липа и акация. Къде ще ги засадите? На село, в нашия двор. Чухте какво смятат хората и къде смятат да засадят получените фиданки, а междувременно пък от Съюза на ландшафтните архитекти още преди откриването на тази инициатива разпространиха декларация, в която се казва, че според тях е смущаващо, че такава инициатива се случва в урбанизирана територия без подготовка как трябва да бъде засаден растителния материал. Според представителите на Съюза на ландшафтните архитекти и тези растения, които се подаряват на хората, не са били подходящи, за да бъдат засадени в района на Пловдив. Самите организатори тук от Гората БГ заявиха обаче от своя страна, че според тях всички растения, които днес се подаряват, са подходящи, както и на хората се дават съвети за това къде да бъдат засадени фиданките. Елена Паскова от Пловдив, благодаря ти. Най-активният вулкан в Европа, Етна, продължава да изригва. Властите съобщиха, че на този етап няма опасност за жителите в района. Според местни медии, стълб от пепел и дим се издига на 6 км над кратера. Етна се активира на 16 февруари и това е 12-то изригване на вулкана. В района бяха регистрирани десетки земни трусове. Завършваме с една радостна новина за екипа ни. Водещата на новините Филипа Огнянова тази сутрин роди момче. Филип тежи 3 кг и 49 см. Филипа и съпругът Ивайло Огнянов благодарят на доктор Абаджиева и нейния екип в болница Шейново за всеотдайните грижи и професионализма. Желаем на малкия Филип и щастливите родители много здраве и обич. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Приятен следобед!